Здравейте! Аз съм Виктор Очанов, ученик от средно училище Сава Доброполни, град Шумен. Днес ще ви представя моят макет по проекта на тема Зелена планета. А, Основната ми цел, когато правих този макет, беше да демонстрирам на хората как могат да използват възобновяеми източници на енергия, за да осветят техните домове. В същото време те спестяват пари от сметката си за електричество. Също така подпомага за по-чиста и зелена планета. За този макет използвах къща, двуетажна къща, която моят приятел Теомир предостави, 2 броя соларни панела отгоре, а, 2 броя презреждащи се батерии, които може да видите в ъглите, и 2 платки, които превръщат електричеството от соларните панели в електричество, което батериите могат да използват, за да се зареждат. И също така имат вградени светодиоди, които ще използваме като светлините в този макет. За да направя този макет, аз трябваше да запоя проводници от соларните панели към платките и от батериите към платките отново. И накрая, когато всичко беше запоено, трябваше да сложа системата в къщата с горещо силиконово лепило. Сега ще ви демонстрирам как работи моят макет. Както виждате, в момента светодиодите в къщата още са цветнати, защото осветлението в стаята, в която съм, не е толкова добро. Но ако използваме по-добри източници на светлина и ги насочим към а, соларните панели, както виждаме, светодиодите изгасват, защото в момента симулираме, че е ден. Но ако изключим лампите и симулираме, че е нощ, а, както виждаме, в момента светодиодите са пуснати и къщата се осветява през нощта. Това беше моят макет. Благодаря ви за вниманието.